Fox Kids, Fox Kids, Fox Kids, Fox Kids. Роман. Приготви се това лято да изживееш пълно удоволствие от мобилния интернет. Представяме за първи път в България телефон с платформа Android. Иновативния HTC Magic с изключително бързо и интуитивно управление и с неограничени възможности за споделяне. Само за 599 лева със специална абонаментна програма за твоите интернет приключения от Global. Няма по-добра